Искали ли сте някога да посетите и да опознаете пещерата Магурата? Еми в предното място сте по някаква причина. Магурата се намира в северо-западна България, близо и до Рабиша, и е до село Рабише и е, една от най-големите и красивите пещери в България. Пещерата се намират много забележителности и повечето от тях са много стари рисунки, направени от торна прилепи. И се смятат, че са от праисторията, направени от първите хора и ето как изглеждат. Там са намерени разкопки на глинни паници, чаши, съдове и други. Да. като вече знаете малко от това и искате да знаете още, еми, значи отидете в пещерата и ще го знаете, да.